Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 9 март. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с водещите теми. Язовир Тича продължава да прелива. Няма опасност за населението, земеделските земи и инфраструктурата в района. 13 км общинска пътна мрежа във Върбица ще бъде изцяло ремонтирана. Изпълнението на мащабния проект започва през есента. Училищен директор от Велики Преслав влиза в затвора за година заради длъжностно присвояване на над 13 000 лева. Язовир Тича продължава да прелива. В коритата на реките Камча и Врана има достатъчен обем, за да поемат безпроблемно водните маси. Няма опасност за населението, земеделските земи и инфраструктурата в района. В момента язовир Тича е на ниво 316 милиона кубически метра, съобщиха от Шуменския клон на напоителни системи. Преливният ръб на преливане е 20 см, в момента преливаме с около 10 кубични метра в секунда. В същото време правим и контролирано източване от съоръженията на язовира в обем от 18 литра в секунда. Реките Камчия и Врана са в коритата си и имат достатъчно свободен обем, за да поемат количествата водни маси. Река Камчия и река Врана са спаднали с около 10 см в сравнение с вчерашните нива. Така че считам и отговорно заявявам опасност за населението на територията на област Шумен към настоящия момент няма. Притокът на водни маси в язовир Тича рязко намалява, успокоиха от напоителни системи. На 7 март към 12 часа притока на язовира беше 152 кубични метра в секунда. Към 12 часа днес притока на язовира е 46 кубични метра в секунда. Очакванията са в следващите дни преливането на един от най-големите язовири в страната да спре. Светофарната уредба на кръстовището на булевард Симеон Велики и улица Алеко Константинов ще бъде изключена за времето от 14 часа на 10 март до 20 часа и 30 минути на следващия ден. Причината е неотложен аварийен ремонт. Дейностите ще се извършват само при подходящи метеорологични условия. От общинската администрация призовават шофьорите да спазват закона за движение по пътищата, поставената сигнализация и указанията на служителите на пътна полиция. 13 км общинска пътна мрежа във Върбица ще бъде изцяло ремонтирана за сумата от 5 милиона и 200 хиляди лева. Договора за безвъзмезна финансова помощ вече е подписан, съобщи за телевизия Шумен кмета на общината Мердин Байрам. Изпълнението на мащабния проект по програмата за развитие на селските райони ще започне през есента. С осигурените 5 милиона и 200 хиляди лева ще бъдат цялостно рехабилитирани три отсечки от общинската пътна мрежа, които не са ремонтирани от близо 40 години. Този проект ние сме го направили 2016 година. 2016 година кандидатствахме към Държавен фонд земеделие и бяхме одобрени и вчера ни поканиха да подпишем договор за безвъзмездно финансиране от страна на Държавен фонд земеделие. Едната пътна отсечка, която ще бъде преасфалтирана, е от разклона на село Станянци в посока Божурово до центъра на село Крайгорци. В този участък ясно личи нуждата от цялостен ремонт. Другата ни отсечка е от разклон Кюлмен до село Кюлмен, до центъра на село Кюлмен. И другата ни отсечка е от Иваново до землищната граница на село Драгановец. Рехабилитацията на малко над 13 км общинска пътна мрежа ще включва цялостно преасфалтиране. Също така ремонт на мостовите съоръжения, нови банкети и канавки. Ще бъде изградена и линия за широколентов интернет. Президента на Европейската народна партия Жозеф Дол се срещна днес с кметове и председатели на общински съвети от цялата страна, избрани с листата на ГЕРБ. Дол изрази задоволството си, че живеят с проблемите на хората на населените места, които ръководят. Той поздрави градоначалниците за успешното развитие на българските региони в последните години. Те от своя страна заявиха, че европейската солидарност и финансирането на важните за българите проекти е от изключително значение за всички места в страната. Още теми в емисията. –
Шуменският съд става първият в страната окръжен съд с зала за видеоконференции. Това обяви днес ръководителя му София Радославова по време на годишния отчет за работата на магистратите. Председателя на Варненския апелативен съд Ванухия Ракелян посочи, че Шуменската правозавателна институция се отличава с качество и ефективност. От всички близо 1300 дела, разгледани през годината, над 90% са приключени в 3-месечен срок. Видеоконферентната зала за разпит на свидетели и вещи лица ще бъде оборудвана до края на годината. Тя ще се използва от всички съдилища в района. Иновацията ще спести време и средства и ще реши проблема с отлагането на дела заради неявяване. Днес ръководителят на Шуменския окръжен съд отчете, че през годината магистратите са разгледали общо 1287 дела. Общо 1208 съдебни акта са постановени през изминалата година, от които в едномесечен срок 1190 или 98,5% от съдебните актове са постановени в законоустановени едномесечен срок. Висока оценка за работата си шуменските магистрати получиха и от ръководството на апелативния съд във Варна. С най-добрите показатели в системата на окръжните съдилища. Минимален брой отменен ход по същество. Над 73-74% са потвърдените съдебни актове, което показва една изключително добра предварителна подготовка на делата и изключително професионално отношение на съдиите, работещи в Шуменския окръжен съд. 15-те магистрати в Шуменския районен съд са приключили над 85% от близо 7500-те дела, които са разгледали. Във Велики Преслав трима съдии са работили по средно 44 дела месечно. С най-голяма натовареност са били магистратите в Нови Пазар по 53 дела месечно. Това са 4 дами, които успяват въпреки ритмичното и увеличено постъпление на дела тук в последните няколко години да се справят, делата им да бъдат разгледани в срок. София Радославова отчете и какво е свършено от началото на мандата. Изцяло обновена съдебна зала, нова информационна система, стълбищен робот за хората с увреждания са само част от изпълнените през годината задачи. Училищен директор от Велики Преслав влиза в затвора за една година. Това реши Шуменския окръжен съд. Владимира Николова е призната за виновна за длъжностно присвояване на над 13 000 лева. 53-годишната директорка на професионалната гимназия по селско стопанство Велики Преслав Владимира Николова е осъдена на една година затвор и е потвърдена и на втора инстанция. Бившата вече директорка е присвоила 13 200 лева в периода от 29 май 2006 година до 25 февруари 2009 година. Николова е лишена също от правото да заема длъжността директор в системата на българското образование. Тя вече е осъждана за документално престъпление отново като директор на гимназията. Присъдата била 3 месеца лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок. Сега се чака решение на въззивната инстанция след протест на районната прокуратура във Велики Преслав и по друго производство за длъжностно присвояване, което се води срещу Николова. Ефективната присъда на Владимира Николова, потвърдена с решение на Шуменския окръжен съд, е влязла в сила. Незаконно притежавани оръжия и боеприпаси са намерени и взети от частен дом във Върбица. Това съобщи говорителя на полицията в Шумен Ася Йорданова. Бойният арсенал е собственост на 45-годишен местен жител. Акцията униформените провели вчера сутринта след получен сигнал. По време на претърсването в дома на Агалип са намерени самоделно направени 4 пистолета, 2 цеви, 2 спускателни механизма, боеприпаси 12 калибър 3 броя, 4 приклада и около 100 грама барут. Съседите му не знаели за хобито да се въоръжава. Е, той Галеп ерген човек. Бил кар, отива за габе. Иначе хубав човек за мене. Не знаеш нещо нередно да е направил? Не знам въобще. Оръжията и боеприпасите са иззети, тъй като мъжът нямал разрешително за тях. За извършеното престъпление е образувано досъдебно производство. Централната сграда на сектор пътна полиция в Шумен вече има монтиран посттерминал. Наложените глоби, фишове и наказателни постановления по закона за движение по пътищата вече могат да се плащат чрез устройството, което е поставено на гише номер 3.
Изложба «Съкровищата на Южното Черноморие» е подредена от днес в Шуменския исторически музей. Тя съдържа златни, сребърни накити и монети. Находките са от фондовете на музеите в Бургас и Приморско. Най-рано датираният предмет, глинен съд урна с букелна украса, е от ранно желязната епоха. Представени са още златни апликации, комплекти за украса на конска сбруя и монети. Поредната гостуваща изложба в зала Съкровищница този път събира на едно място един голям регионален музей и сравнително новият, един от най-младите музеи в страната, исторически музей в град Приморско. Идеята на изложбата беше да съчетае и да покаже на едно място част от изключително интересните находки, открити в района на Южното Черноморие на страната ни. Двата музея гостуват с едни от най-ценните си експонати. От исторически музей Приморско са представени 40 златни апликации, комплекти за украса на конска сбруя, характерна за траките от края на 4-ти, началото на 3-ти век преди Христа. У същия обект, край Приморско, са и изложените сребърни монети, денари и тетрадрахми. Музеят Бургас участва със своите антични златни накити. Всички накити са открити в средата на 60-те години на миналия век в района на днешен Несебър при проучвания на Месемврийския некропол. Изключително интересни и доста рядко срещани артефакти са трите аграфи, които са изключително сложни като изработка. Това са брошки, които се закрепват чрез закопчалки за дрехите. Впечатляващи са и обиците, украсени с филигран, двусъставни и завършващи с фигури на митичния крилат кон Пегас. Изключително рядка находка от античността е змиевидния пръстен. Експозицията може да бъде разгледана до 10 май. Завършваме с важно съобщение. От понеделник започва издаването на абонаментни карти за градския транспорт на пенсионери над 65 години и за многодетните майки с деца до 18 години. Картите се издават от автогарата в Шумен на специализираните гишета. Работното им време е от 7 до 17 часа от понеделник до петък и в събота от 7 до 13. Цената на картите е 45 лева. За по-добра организация е въведен график за издаването. От 12 до 15 март са датите за издаване на картите за родените от 1944 до 1952 година. От 16 до 19 март се издават карти на родените през периода 1938-1943 година. От 20 до 22 март е периода за хората родени от 1932 до 1937, а от 23 до 26 родените преди 1932 година и многодетните майки. Необходимо е да се представят определени документи. За хората над 65 годишна възраст това са лична карта или паспорт и актуална снимка паспортен формат. За многодетните майки това са лична карта, актуална снимка паспортен формат и акт за раждане на детето. Сега следва прогнозата за времето. Хубава вечер, дами и господа!